Така, сега да обясня и аз малко на български как се използва този скенер. Тези са нашите приложения GTR и BlueSoleil. Първата работа е да включим Bluetooth. В случая то е включено с тази машинка, манинката. Ако обаче нещо го изключваме и включваме, тук се натиска един-два пъти евентуално, тук се натиска и тук като светне жълто, трябва да натисне да стане зелено. Това е някаква философия. И го минимизираме. Ако случайно нещо не ще, това трябва да се вкара най-последно. Ако трябва да се включи, се изключи няколко пъти, най-последно трябва да се вкара, за да може тук да се появи една червена линийка и една точица и да се свържи, тук да се светне зелено и така. Сега минимизираме го. Влизаме си в нашето приложение. Казваме му да. Влизаме от тук GTR. Казваме му да. Влизаме си. Тук горе е това документче бялото, отваряме. Тук чихазе модели на вида модел скенер. Си избираме нашия, който е мулти, а не макс или някоя стара версия. Избираме си мултито. Друго не бараме за сега. Тук освен е тая точка. Това е паралелно да се сканираме. Като започнем от десния ъгъл, 10 броя и до него още 10 паралелно. Това е за зигзаг, мисля, че. Така, 10. Настрояваме, щом тук сме на 10 и на нашия детектор ще настроим 10. Не 50. Няма да сканираме цял стадион. 10 е най-малкото. Преди да му ударим таман, пускаме си и нашия скенер. От червения бутон, този, излиза GTR Multi Automatic 10. Си излиза директно на него. Така. После ще обяснявам други работи. Сега директно обяснявам как се сканира. Удряме му тук таман. Удряме му и тук ОК. И той ти казва натисни синия бутон този. По принцип, първите 5 много изстрела ни ги смята, ни ги брои, но не винаги. Прави 10 или 15 и тогава се връща в първа позиция и прави още 10 примерно. После ако искаме може да натиснем още веднъж синия бутон, да удари още 10, трети ред по 10. После се върнем още един път, четвърти ред по 10. Това от нас зависи колко редове искаме. Но първите 5 малко ги гърмила въздуха и не се показва графиката и в един момент нататък графиката решава да се покаже тук и се гледа това нещо. Сега ще го видите. Така. Хем ще слушаме, хем ще гледаме графиката. Тая чертичка червената сочи напреди, това възможно най-равно. Тут земята май много тук не фащаше, защото дървена, ми ще сканирам тази стена. Така, натискаме синия бутон. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чак сега се показва нещо на компютъра. 8, 9. Така, чак сега се показва. И то те на стената не е много подходящо. Найдете. Аз си на ръка. Натискаме още веднъж. И продължаваме да сканираме. Така. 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 Чак там е. Така. Успяхме нещо да направим. Малко трудно така. Сега, следващата стъпка е да го изгасим. То автоматично се изпраща там. Снимката си е тук и да му ударим хикса. Като му ударим хикса, то те пита, искаш да го запазиш, ще му кажеш евет, искам, а не хайр, майната му. Не щем, искам да го запазим. Запазваме го. Тук някакво име му слагаме. Стена. Напишем. И го запазваме. Идваме тук в моите документи. И гледаме стена. Натискаме два пъти върху него. То напита да го отвори ли с тази нашата програма. Да, отваря го и го гледаме. Гледаме какво сме сканирали. И така. И после вече тук обработваме снимката. Но те работи ще покажа сега на друга снимка, по-тъй като хората направена, не криво, не е цената ръка. Сега затваряме от тук хикса. Затваряме на този хикса. Сега ще покажем набързо тези работи на този детектор какви са. Цъкаме го тук от червеното копче. В момент само, че този кабел много къс. Така.
Така. Като го цъкнем в червения бутон, автоматично на 10 отива. Като го преместим един път, отива на 20 броя. 20 изстрела се едно да правим. И след на 21-я се връщаме, втория ред му удряме. Значи те се карат така. От тази страна правим 20, на 21 вече се връщаме до него на 30 санта вляво. И още 20. Ако натиснем бутона, на 21 се връщаме пак още 21. И така отдясно наляво се гърмят. Това е автоматично, то не трябва да се натиска постоянно синия бутон, то автоматично си ги гърми. Това е, уреда е дълбок, той е за като за стадиони, за полета, за гробови, за големи неща, така под земята на дълбоко. Върви се, ето примерно моя върши 50 пъти вървиш напред, то автоматично 50 пъти се снима напред. На 51-я се връщаш, му удряш втори ред, му удряш трети ред, ти ако трябва 200 пъти тук да натискаш, ще чупиш бутона и ще заболи пръста. Така, ето го, ако има ръчен режим все пак има, той е направен по 10. 10 трябва да гърмиш, връщаш се на 11-я гърмиш втори ред, връщаш се на 11-я гърмиш трети ред и така. Някой път има тази особеност, петто малко във въздуха и гърми, трябва да се забележи. Мисля, че на ръчния режим няма такава въздуха, 5 празни изстрела. Само на автоматичния режим прави понякога 5 празни такива странни изстрели. Това трябва всеки да забележи точно как е, да се знае. Но така, и е хубаво да се наблюдава, то връща се, показва с едно триъгълниче. На 11-я изстрел тук се връща и ти подсказва, че трябва вече да си тук долу, не горе. Така, сега ултрас цеким, това е ултразвука и него ще го покажем. Това е хафизачи каит, това е да записваш, да гърмиш без лаптоп. Ако си някъде го няма лаптопа, влизаш тук ОК и първа снимка. Казваш му ОК, натискаш синия бутон и пердашеш, то е настроено директно по 10 изстрела да ги правиш. 10 изстрела на 11-я пип изпищява, значи ти подсказва да се върнеш пак в началото. На 11-я пак изпищява, се връщаш пак в началото. И така можеш да сканираш много голяма площ и в момента, в който му удариш хикса, откъде го изгасиш, то се запазва вътре и се стои под снимка номер 1. Един ден като речеш, идваш тук, отваряш си приложението, влизаш пак от тук с стрелкичките, намираш снимка номер 1, удреш и ОК и тя плюс моментално на 100% се прехвърля там. И ти ще се отвориш, се я гледаш. После отиваш, къцкаш втора снимка. Можеш да снимаш втора снимка, натискаш ОК, натискаш синьо, пак по същия начин втора снимка, къцкаш да я качиш компютъра, пак по същия начин. Идваш тук, избираш втора снимка, натискаш ОК и тя се плюсва. И тя работа ще ги запишем. Така, сега да се върнем назад, защото има още там някаква опция. Ето от тук се пращат снимките в компютъра. Гондер, като гондола го запомните. Влизаш вътре и той ти пита първа снимка ли да пратя в компютъра. Ти му казваш да, натискаш ОК и тя плюс се праща там. И така, втора, трета. А тук, изключваме това ключа, а тук мисля, че има опция табла Гондер мисля, че цялата таблица от 8-то снимки ти ги плюсне там. Но не съм много сигурен, не съм го пробвал. Така, другото е батерията. И нищо. И се връщаш в началото. Така, автоматик, мануал. Мануал няма да го показвам, то е лесно. Избираш го и започваш от тук, всеки изстрел ти да натискаш. Правиш 10 изстрела, той е настроено на 10 на мануал, не може повече. То фактически не е настроено на 10, но на 10 се връща нов ред и отваря. Ти може да гърмиш и 50 пъти, ама да знаеш, че то ще отваря нови редове. Пък ти трябва да знаеш на 11-тия път, трябва да се върнеш, да създадеш нов ред. На 11-тия път бориш си ги, отваряш нов ред. То мисля, че изпищя на камбана, но не съм сигурен на ръчния. Така, ръчния е това. Тук ултра циким. Отиваме на ултра циким, това е ултразвука, отваряме се приложението. Отваряме приложението от тук. Тук горе е пак документчето. Тук пак си избираме моделчето. Наше мулти. Тук паралелно си го избираме вида. Има карта, тук няма значение, ние няма да снимаме, а ще сканираме с ултразвук. Тук на тарама, то винаги се стои така. Тарама. Ние обаче сега ултразвук ще справим. Тук има две сонди. Едната е метал юруми, другата е дикей сонда.
Ние сега сме на метал юрими. Избираме ga тази метал юрими и преди да му дадем таман, той трябва да го... Чакай, да го изключих. Преди да му дадем таман там на компютъра, тук трябва да отидем на ултразвука, да му ударим ОК. Не, то май не беше така, майде. Ще видим дали ще стане. Удрям от таман, удрям от тук и тук само удрям синия бутон. Само особено на врата. Да падна. Удрям синия бутон и ще видим тук дали ще почне да се показва сега това. Така. Къде почна. Сега аз сканираме там, има едно желязо. Като съм допрял точно на желязото, се вижда, че тук се е оцветил в оранжево-червен цвят. Оранжево и нон-стоп показва, че има метал. Ако е гарне, примерно, и ти вървиш, примерно, толкова е дълго гарнето. В момента, в който го задминеш и се напръста, то ти показва, че метала, гарнето си го задминал. Като се върнеш пак върху гарнето, пак ти казва, от тук, примерно, до тук. Като го подминеш, пак си на пръст. И така всеки път, като срещнеш метал, то ти показва така, че си върху метала. Това е единият начин на ултразвука. Изключваме го тук, бием го фикса. Тук го затваряме. То пита, искаш да го запазим. Мисля, че може да се запази, после да го разглеждаш, не съм пробвал. Удряме му хайри, сега не щем да го гледаме. Отваряме втори път нашето приложение, газваме му да, влизаме си вътре в приложението и ще изберем сега пак от документчето, пак нашия модел, мулти, ще избираме този път другата сонда, която е Decay сонда. Decay сондата ще избираме, пускаме си нашия детектор, отиваме с стрелките пак на ултра цеким, тук му удряме таман, че сме съгласни, така, тук му удряме ОК на ултра цеким и той ти вика натисни натисни синия бутон, удряме му синия бутон и тук сега сочим пак с сондата желязото. Когато сме върху желязо, всичко става е така зелено. Винаги е този зеления триъгълник, ако си върху желязото. Подобно е на другото, само че тук имаш по-добра картина, качели, цялото зелено. Мен лично повече ми харесва едно и другото. Така, като преместим там, като преместим на камък, на стената, се появява или сив, или бял цвят. Бяло е нищо, въздух, празнота, глухини, нищо, а пък сивото все пак камък и така. Като преместим пак върху метала, пак почва зеления цвят, се появява. Така работи този ултразвук. Изгасаме го и него. Сега бием му хикса. Отваряме сега да покажем някои снимка. Как се разчитат. След като сме сканирали, сме ги запазили, в нашите документи те се запазват. Нали? Ето сега в моя двор съм снимал един водомер. Казваме му да, искам да се отвори снимката с водомера. И тук сега какво виждаме? Когато е синьо, това е кухина. Когато е оранжево и червено, това са метали и минерализации. Сега тук горе имаме и ние опции. Мил, това са като метри, метрите са си това, но те не се ползват много. Ползва се минерал хафив и минерал агир. Това е лека минерализация и тежка минерализация, така да се каже. Това е каманаците, това е метала. И съответно ти показва метрите, когато натиснеш после тук. Когато са на леката минерализация, ти показва метрите предимно на пясъците, на камъните, на минерализациите. Към тях се насочва, техните метри ти казва. А когато си на агир, ти показва метрите на металите. Нали, тук. Ето сега ще изберем агир. Избираме агир. И тук с стрелките на компютъра започваме да местим и се появява едно кръстче. Ето го ето и кръстче. И той кръстче, когато сочи върху това оранжевото, пише 255. Това е много висока стойност. Над 200 е метал. Така. Щом е 255, това сигурно са метал. Моя гараж, това е един гараж бетониран. Всичко отдолу решетки, бетон, арматури. И по средата имаме водомер. Една шахта. Една квадратна шахта. И това е нещо, което показва в момента, цялото е решетка бетона под мене. И навсякъде се вижда, че е на 31 см. Ето, на където и да местя кръстчето, 31 см не е мърда решетката,
отдолу металите. Тук прескачаме, тук има едни кермиди, струпани, едни каманаци, едни работи, или в този момент е нямало много арматура. И отново започва 31 на 31 см метали да има желязо. И той ги оформя. Така прави ъгли човешки. Така, навсякъде на 31 има метал. Така, сега тук и ти го показва този метал на 31. Не отговаря много за кухината, в момента показва 69, обаче показва стойност 0. Ето стойност 0, тук са стойностите, показва 0. Нали? Това е кухина. А като сме на зелено, примерно, на зелено показва 170. Като сме на метал, показва 255. Това са стойностите. Така, сега. Ето, това примерно може би е камък или бетона сами. Ето показва 0,2 на 2-3 см или какво има, нали? Така, това са хем метри и стойности. Тук сега, когато преместим от агир, нали, на тежка минерализация на метали, на хафив, на леката минерализация, малко ще се променят данните. Ето, вече показва минерализация като пясък и каманаци, нали, под желязото, под арматурата, какво има? Има на 0,93. На 1 метър има някаква минерализация, има нещо, нали, отдолу. Ето, така. А пък кухината е на 2 метра. Той водомера е метър и нещо, почти 2, ама няма 2. Но той имаше и вода, и отдолу е мокро, и меко. Така че, така. Сега, тук стойността е паднала на 186 на зеленото. Та се е запазва нашата, метала не се набърка, винаги се показва 255, че има метал, като килим навсякъде червени. И така, сега, тук имаме едни неща, които ни потвърждават къде са обекти. Два обекта не интересуват нас, кухината и металите. Тези двата, когато чубъркаме тези неща, сега ще ви покажа какви са, но искам първо да се види, като ги тупкаме така. Тупкаме и в момента изолираме всичко и накрая остана един истински обект, който е кухина, такъв квадратен, такъв водомер шахта. Нали? Като избираме тук отгоре. Това сега е силно преувеличено, но да може да се очертай реалния обект. Да не се бъркаме от много черти, от много неща, кое е реалното. Това е реалното. Тук има реално кухина. Така, връщаме си го. Това червеното си го връщаме така, виждаме, че е кухина. Тук отиваме сега на синьото, почваме да чубъркаме и виждаме реално къде е метала. Ето, имаме реално арматури, метали, целият този килим, това са силно минерализирани бетонни, арматурни неща. Ето, така се подсилват да може човек да види. Така. Връщаме си го пак. Това е оригиналната снимка. Тук сега намаляме снимката доста. Намаляме. Сега ще почна, като натискам тук, задържа, почвам да го въртя. Ето натискам, връщам, въртя, така, въртя. Така, още от лупичката малко ще издам на... То почти нищо не се вижда така, но ето, да може да се види. В профил много далече е снимката. За какво го правят това? За да ви покажа и те червените и сините кантарчета какво правят. Когато спочнат да се натискат, подсилват минерализацията. Откъде започва? Минерализацията започва отдолу, от дъното на шахтата, примерно арматурата най-много се окислила или не знам как да го обясня, и започва оттам се вижда най-много. Отдолу е най-силната и част. Така. Също може и да фаща някакви почви, нали, по-надълбоко. После с синото се прави нещо подобно. Натиска се и се вижда как се променя и показва къде реално е кухината и къде е реално минерализацията. Ето как ги разграничава. Тук долу е важното, което нас не интересува, и кухината е тук горе. Подсилва. Така, връщаме се сега. Връщаме го това. Така. Увеличаваме си го. И връщаме до нормалните си стойности. Чакай. Къде беше?
Така, това е нормалната снимка. Общо взето това е. Общо взето това е. Ето една друга снимка да покажем. Коя снимка да покажем? Така. Тук може да покажем тази. Тук са един мост, снимах се, пробвах да го снимам без лаптопа, без да виждам какво снима. Включваме на лека минерализация, на тежка. Тук вървя по ръба на моста, той няма ограждение, няма нищо, отдолу е празно, това е отдолу земя и тук малко реката напред продължава, така че мостът е доста висок и ми показва кухина. Тук е ръба. Включваме пак с кръстчетата и виждаме, че тук има някакви парчета желязо, защото той имаше и пръс, и кал, и локви, и какво ли няма, той е стар такъв мост на река. Показва се някакъв метал, някакви арматури, се вижда 255. Някой беше, това е в циганската махала, изрязали оградата, сега се сещам какво е, това е имало ограда тук някакви. Парапетите са ги изрязали, за да могат да ги върнат на вторични, затова моста в момента е без огради. И така, показват се металите, ето 255, пише на 1 метър, явно, навътре има повече арматури. Така, всичките метали, които съм засякал, са тези. Тези оранжевите. Това са парчета, криви, арматури, забити, това е панелен такова. От тук се подсилват. От тук се подсилват малко. Ето така. Да се забележи кое точно е метала. Намаляме снимката. Обръщаме настрани. И виждаме до нас дясно, къде съм вървял, долу моста, празнотата, кухината я виждаме до мене. А пък металите са ето, чакай да намерим, ето тук. Така, дори не съм сигурен дали са тези метали, които отгоре съм фанал, са тези. Може да е фанал нещо отдолу по-окислено, по-надълбоко. По-надълбоко от това, което аз виждах. Това, което забелязах, че метали, които са отгоре, много не ги фаща. Трябва да е нещо по-надълбоко. Така, затваряме тук. Друга снимка. Така. Ето друга снимка. Това е преди моста. На половин метър преди моста имало някакъв метал долу надълбоко. Слагаме го тук на агир и почваме да гледаме с кръстчето. Не е много висока стойността, не е 250, но пък прилича нещо. Може би, понеже защото е много дълбоко или не знам, но това е единствено, което показва. Другото е пръст, обикновен на пръст, е така го показва като синьо. Метрите показва 0,3 метра, 3 см е това, 0,03 мм, нали? 3 см. Тук 6, така. Уредът е настроен така да вижда в правоъгълници металите, правоъгълници кухините, евентуално понякога има и по-заоблени, но по принцип така. Избира се един обект, в случая тук този е интересен обект, металния, и го показва така. Но не се знае дали е метал. Наистина, я да видим на лека минерализация. На лека минерализация вече се промениха нещата и показва на 2 метра и 24 см. И по стойността е 170. Значи това не е желязо, е нещо подобно. Някаква минерализация има там. Ако го обърнем така в профил, го виждаме, че наистина е доста дълбоко това нещо. Но стойността ни казва, че не е метал, не е 255. Не се струва, ще му сложим малко червенко, но не се струва това нещо да се копае, понеже не е 255. И това е общо взето.
Тук искам една снимка да покажа интересна. Това е едно много по-малко мостче. То е по-скоро като бетонно такова мостче за по-малко дере. Но пак е мост, пак кола може да минава, отгоре му. Цялото е бетонно, отдолу под него има тунел, около метър и нещо широк. И така, продължение на целия мост. Така, аз започнах от този край на моста и сканирах 10 пъти по 34 см. Така че това е няколко метра, тук 3-4 метра дълго единия. Мисля, че 3 пъти сканирах, но не съм сигурен. Един път, два пъти или 3 пъти. Това, което показва тук е от другата страна на моста долу в дерето, празното. Защото и този мост той няма огради. Така че това, което се вижда тук е арматура. Тук е обикновени камъни, пръсли, какво не знам. Това е арматура, метал, това е оранжевото. Тук пак има метал, тук пак продължава. Отдолу под моста сканирало е кухината, където минава водата. И отстрани под моста е сканирало празното място, защото аз по ръба съм вървял, нали, въздуха. И го е очертал така много добре.